Здравейте, приятели! Днес ще направим един от нашите злоради разклади. Той е на тема как висшите сили ще накажат нашите врагове. И сега ще разгледаме няколко врагове. Така, първият враг. Това е жена. Тази жена се вижда, че ви е навредила в любовта и тази жена е правила негативни въздействия върху вашите взаимоотношения с любимия човек или просто е магичила, за да останете сами и да нямате щастлива любов. И се вижда, че тази жена, какво има повече за нея, вижда се, че по принцип това е човек, който изключително много ви завижда и се опитва да ви очерня. Нали, това е човек, който може да настройва вашият човек срещу вас. Това е човек, който и магически прибягва към магични въздействия, за да ви раздели с вашия човек или просто не желая, ако нямате човек до себе си, то тук някаква жена ви е навредила. И се вижда, че тази жена има няколко варианта. Това или ви е съперница в любовта, или е по рода, т.е. или е роднина, може да е родител на вашия партньор, т.е. майката. И също така може и да е враг на вашите родители. Така. Как ще накажат този човек? Това може да е ваша бивша приятелка, на която сте вярвали, която сте считали като много близък свой приятел и в същото време сте си отглеждали змия в пазвата. Как ще накажат този човек? Ще му затворят всички пътища и ще му създадат във всички сфери аспекти на живота проблеми. Този човек ще бъде винаги в илюзии, няма да има точна преценка за създалата си ситуация. Също така ще взима грешни решения и непрекъснато ще го мамят. Също така ще го мамят хора от неговия род и това ще легне и по кръвта, той ще плаща децата. Не само този човек ще плаща, и децата. Също така се вижда, че ще легне проклятие за самота. Нали, тази жена, която излезна тук, или ще овдове, или ще бъде напусната от партньора си, или ще си окапи самичка. Вижда се, че в живота ще има много борба, ще бъде наказана с безплодие или с лоши отношения с децата. Също така ще има лошо отношение в обществото. Тук се вижда, че други хора, нейни врагове, ще я нападнат с магични въздействия. Тук се вижда обратен ход на колелото на съдбата, което означава, че целият ти живот ще се преобърне и всичко ще се случва наобратно. Това ще има удари в здравето и ще има нещастие в дома, може да загуби имущество, финанси, дом. И също така ще остане без приятели и няма да има стабилност и няма да има благополучие при нея. Мисля, че удовлетворително. Благодарим! Следващия човек
който ви е вредил. А сега в момента, докато разглеждаме какво ви се е случвало, проистича обратка. Безвъзвратна и завинаги. И вие изцяло се освобождавате от негатива на този човек, който ви е навредил. Следващия враг, това е император. Тук става въпрос за човек, когото сте обичали изключително много и ви е бил партньор в любовта или ви е партньор. Да, това е човек, който е разбил вашето сърце, изключително много ви е разочаровал. Нали, това е човек, който вие сте възприемали като нали, своя половинка, искрено сте го обичали, той ви е предал заради друго лице. И вие сте страдали. И се вижда, че този човек, нали, вижда се, че ви е забъркал в любовен триъгълник, измамил ви е. И е бил човек, който вие сте го възприемали като един, а той се оказал съвършено друг и удара, който ви е нанесъл, е бил толкова силен, че вие не сте могли да повярвате, че такова нещо ви се е случило. И се вижда, че в момента този човек се намира в пълна разруха в живота си. Нали, той в принцип е разрушил вашия живот. След него вие трябвало просто да започвате на чисто. Вие даже не знаете как сте оцелели след този удар, който сте преживели от този човек в любовен аспект. Нали, такова предателство, тъй като тук се вижда, че между вас е имало първоначално много сериозна тръпка. Този човек се е показал като изключително сериозен, обещал ви е светло бъдеще. Може да иска от вас и деца, да ви е разказвал, че иска деца или да сте имали деца. Това може да ви е бил мъж, може все още да ви е мъж и в смисъл тук да позволява трето лице да се бърка във вашите взаимоотношения, може да има любовница. В смисъл, че тук нали, става въпрос за вашия партньор, който се е изгаврил доста стабилно с вас или продължава да се гаври с вас. Как ще го накажат? И нали, който ви е предал. се вижда, че вие сте давали всичко от себе си и нали, били сте и кралица на жезлите. Вижда се, че сте се защитавали доста добре от този човек, защото не е имал нормално отношение към вас, липсвало уважение и много рязко ви е предал. Виждате ли? Дори самия той дори може да не е очаквал така да ви предаде. Човек, който рязко се е сменил самоличността. Ще го накажат с алкохолна зависимост, ще му отнемат финансите. Тук се вижда, че той е под влиянието на бисове, т.е. ще започне да деградира. Тук ще попада на измамници и на лоши хора, които ще го предават и той ще търси изцеление, няма да намери изцеление. Ще му отнемат щастливата любов. Той няма да има щастливи отношения повече този човек. Ще загуби уважението си в обществото. Ще попада само на измамници, които ще разбиват неговото сърце, непрекъснато ще му изневеряват, ще го използват за пари и той от ден на ден просто ще пропада и ще попада от лоши на по-лоши партньори. И ще бъде в такива ситуации, в които няма да може да се измъкне. Тук присъдата е доста стабилна. Вижда се, че ще остане без приятели. Ще загуби трезва преценка към реалността и няма да може да взима правилните решения. Няма да му помагат никакви защити. Ще бъде непрекъснато в някакви илюзии, ще бъде непрекъснато в някакви паранои, в изкривена реалност.
и кой откъдето мине ще го мами, непрекъснато ще има рога и ще бъде в триъгълници и ще бъде унищожен от различни врагове. Също така при някой може да отиде в затвор, нали, да попадне зад решетки. И тук се показва, че така се случва, когато обидиш вещица. Така става, като обидиш вещица, другарю. После бял ден няма да видиш. И всичко ти е по заслуги. И абсолютно никой няма да може да му помогне на този човек. Той ще обикаля от практик на практик, ще търси помощ и няма да има изцеление, защото висши сили са поставили забрана този човек да бъде изцелен. Следващия враг, който ще разгледаме, това е човек, който ви е правил много мизерии чрез магии. Това е човек, който първоначално ви се е правил на приятел или на невинен човек, а в същото време зад гърба ви е правил много мизерии. Това е човек, който примерно ви прави някаква мизерия, после минава и ви пита как си, що си, добре ли си и чака. Нали? Това е човек, който ви е наблюдавал и е гледал как вие се мъчите и страдате. Това е човек, който ви е вредил в любовта. Това е човек, който е вредил на вашето семейство. Това е човек, който ви е вързвал късмета и посягал и на вашето имущество. И това е човек, който ви е донесъл много страдания, защото вие в любовта сте изпитали много трудности заради този човек, защото ви е вредил, а също така и в кариерата. И сте имали много скандали, лоши отношения от хората, така ви е правил този човек. И като цяло се е опитал да ви отнеме общественото положение. Направил го е заради това, че вие сте нещо повече от него и от завист. Да, това е човек, който обикаля по практици и си харчи последните пари, за да ви вреди. И в същото време се опитал тотално всичко да ви унищожи. Това е човек, който по принцип е възвисявал себе си за ваша сметка. Тоест, нали, това е човек, с който, ако сте били приятели, се вижда, че вие сте го разконспирирали вече и знаете за кой става въпрос. Това е човек, който ви е създал много неприятности. Заради него вие сте изгубили доста финанси, претърпяли сте много нещастия, много трудности, нали, всячески ви е вредителствал. И това е човек, който унижавал вас, за да величае себе си. И това е такъв упорит враг. Тук се вижда обаче двама врага, мъж и жена, те може да са семейство. Да, тези хора са семейство и тези хора тотално са се опитали да ви унищожат. Тук са ви унищожавали финансите, кариерата, семейството. Непрекъснато са ви създавали някакви неприятности и дълго време не са си получавали заслуженото. И това са хора, които просто не хабят средства да ходят по професионалисти. Нали, не икономисват средства, исках да кажа. За да ходят по различни професионалисти. И това са хора, които в обществото са ви клеветили, настройвали са други хора срещу вас. Вие сте преживели много разочарования, затворили са ви много врати заради тях. Просто тези хора са ви съсипали живота. При някой може да е само мъж или жена, при някой може да са мъж и жена, които или са мъж и жена, или са брат и сестра. Нали, някакъв такъв тандем, как ще ги накажат. Вижда се, че тук ще получат много стабилна обратка.
Също така при тези хора ще ги атакуват също такива врагове. Такива врагове, каквито са били те за вас, такива врагове упорити ще ги атакуват и ще ги унищожат. И това са много влиятелни врагове. Вижда се, че тези хора също имат доста врагове, защото са правили мизерии на други хора. Тук се вижда, че доста стабилно ще ги разчистят от обществото. Вижда се, че тук при тях ще има смърт на един от двамата. И то по време на сън. Това може да е инфаркт, инсулт или може да се залежи. Нали, рязка смърт ще бъде. Тук ще има унищожаване на семейното щастие. Ще има съперници. Вижда се, че тук ще възникне доста стабилна магична война срещу тези хора от други хора. Ще ги нападнат по-силни от тях и ще ги смачкат. Вижда се, че ще им бъде отнето благополучието. Вижда се, че дявола ще ги унищожи. Самия дявол ще ги унищожи. Тоест, нали, тъмните ще ги унищожат. Тук тези хора ще изпаднат в депресия. Няма да виждат светлина в тунела. Ще се сипят удари след удари. Вижда се, че няма да могат да намерят изцеление и спасение от това, което им се случва. Вижда се, че това са хора, които имат някаква власт или влияние в обществото и ще загубят. Ще има нали, от връщане, в смисъл много хора ще им обърнат гръб. Също така ще имат много скандали и трудности. Тук кармата ще започнат да си отработват кармата. И тук ще легне върху самия род и ще изплува цялата родова карма, която ще им се изсипи на главите, за да може да плащат. Тъй като тук има много същности и тези хора са допринесли за унищожаването на самия род допълнително. Тук нещастията ще изригват като вулкани. Вижда се, че в работен и финансов аспект ще им бъдат затворени пътищата. Тук може да влезнат, ако играят в борсови игри, спекулации, да загубят финанси в несполучливи сделки. Също така загуба на съдебни дела ще има тук, ако нали, някакви съдебни истории ще има. А също може да ги ударят и в хазарт. Нали, в такава хазартна зависимост. Тук ще има пълно бездействие. Излиза си дявол и сатана, че ще ги унищожат. Вредни навици ще пострадат много, защото срещу тях ще почнат сплетни и клевети, както те са ви клеветили. И ще бъдат лишени от благополучие и родово ще бъдат ударени от нещастна любов. В смисъл, че тук ще има разводи, но ще бъдат ударени децата им. Да, първоначално тук ще имат различни предупреждения да спрат, да се поправят, но тези хора не ги виждат и не ги чуват и продължават да си вършат ритуалите за разруха. И съответно тук ще има един много силен бумеранг, който тотално ще ги унищожи. И нещастията ще се сипят едно след друго. Благодарим на висшите сили. Тук доста тежки неща са правили. Изчиствам ви на всички нива, на всички тела, на всички жития, бития, времена, измерения, от всички минали животи в рода и сегашни животи се примахва всички всевъзможен магичен, енергиен, психологичен, емоционален, кармичен, духовен, душевен, родов, семен, физичен негатив, всевъзможни импринти, импланти, чипове, всевъзможни програми, подпрограми, структури, програми, всякакъв род и произход от всички си възможни източници. И се примахва всичкото си възможно и съществуващо негативно кълдаслови, дасловит масло, магически, енергетически негатив, всевъзможно вълшебство, всевъзможни порчи, проклятия, сглаз, завист, злост, слова, дела, мисли, всички си възможни и съществуващи негативни програми, подпрограми, структури, програми, всякакъв род и произход от всички си възможни източници. Извършва се 100% обратка през Висшия съд на вашите врагове, безвъзвратна и завинаги, а на вас изцяло ви се отварят пътищата на здраве, любов, щастие, късмет, финансов просперитет, семейно щастие, кариерна реализация. Благодарим! Това беше доста тежко. Чак се запъхтях.
беше като 5 чувала с цимент. Така че това са врагове, които са ви вредили години наред и не са се спирали гадовете. Така, следващия враг. Тук, между другото, става въпрос за доста врагове на куп, тъй като вие имате много завистници и съперници, които ви завиждат за това, което сте. И сте в... нали, тези хора са в вашето общество. Това може да са съседи, познати, колеги. И тук срещу вас има така доста стабилна офанзива, като се опитват да почернят вашето име, опитват се да ви опозорят, опитват се да ви клеветят, да отнемат това, което имате. И това е такова групов негатив, който е негатив от социума. От много и различни хора, които вие засенчвате. И се вижда, че има и такива хора, които дори врагове, които вие не подозирате, които наблюдават за вас, за вашата работа, за вашия живот и се стремят всячески да ви унищожат. Изключително много ви завиждат. Няма страшно за това, тъй като негатива от социума. Във вашето обкръжение има и много такива лицемери, които пред вас говорят едно, а зад вас ви плюят. И примерно тук може да ви завиждат, че примерно началника ви харесва, или че изкарвате повече пари, или че добре си вършите работата. Или си мислят, че живеете по-добре, отколкото живеете те. В смисъл, че нали, винаги това си е стандартно, не бива да ви притеснява, просто винаги трябва да се изчистваме и да се защитаваме от всичкия негатив, който идва от обществото, или това се нарича негатив от социума. Как ще ги наказват тези хора? Вижда се, че някои от тези врагове, които ги имат, се занимават и с магични въздействия и извършват различни ритуали срещу вас, заговори, нали, опитват се да ви унищожат по магичен път. Това може да са конкуренти в работата, нали, това нещо се изчиства, да, и се вижда, че тук на вашите така наречени врагове ще им бъде спряно движението, в смисъл, че ще възникнат различни проблеми в работата, ще има лавина, нали, вулкан от нещастия, които ще се изсипват, скандали, неприятности, ще влязат в бездействие, ще им се случат толкова неприятности, че те няма да могат да имат време да се занимават с вас и да ви вредят. Също така няма да могат да си решат дори собствените си проблеми, защото ще имат недостиг на сили, ще спаднат в депресии и ще бъдат в бездействие. Също така ще станат също жертва на сплетни и на клюки. Вижда се, че нали, ще проистече обратка и негатива, който са изпратили към вас, ще се върне обратно към тях, ще легне родово. Също така висшите сили ще се погрижат да ги прикарат през програмата при възпитание, за да могат да се изцелят. Ако не се изцелят, ще имат неприятности в личен план, в професионален план. Тук дявола ще се активира, за да ги унищожи. Вижда се, че самите те ще имат магични войни, които ще се развъртят. И самите сделки, които са сключвали с тъмни сили, нали, тъмните сили ще ги унищожат, ще бъдат лишени от успех, ще попаднат в плен, в ситуации, в които няма да могат да излязат, ще трябва да си отработват кармата, нещастията ще се сипят едно след друго, ще бъдат в задъни на улица, обратният ход на колелото на съдбата ще върти, ще руши всичко и нещата ще им се провалят всички планове. И тук тече много силен бумеранг. Така и бумеранга ще ги удари в кариерата, в благополучието, в семейството, в имуществото и ще има разруха във всички направления.
а вие изцяло се освобождавате от този негатив, който ви изпрати от обществото. И се изчиствате на всички нива, на всички тела, на всички жития, бития, времена и измерения, от всички минали животи по рода и сегашния живот. И се примахва всичкия всевъзможен магичен, енергиен, психологичен, емоционален, кармичен, духовен, душевен, родов, семен, физичен негатив, всевъзможни импринти, импланти, чипове, всички всевъзможни съществуващи негативни, всичкото всевъзможно и съществуващо негативно, кълдаслови, даслови, двасло, магически, енергетически негатив, всевъзможно вълшебство, всевъзможни порчи, проклятия, сглаз, завист, злост, слова, дела, мисли, всички всевъзможни и съществуващи негативни програми, подпрограми, структури, програми, всякакъв род и произход от всички всевъзможни източници. Примахват всички блокажи, прегради, препятствия, негативни въздействия от всички сфери, аспекти на вашия живот. Изцяло ви се отварят пътищата на здраве, любов, щастие, късмет, финансов просперитет, семейно щастие, кариерна реализация и се извършва 100% обратка на врага, безвъзвратна и завинаги през Висшия съд. Благодарим! Изцяло се възстановява закона на равновесието. Затова е необходимо човек да не гледа в чуждото камче, защото всеки е единствен, неповторим и уникален. И когато, примерно, един човек вместо да гледа своето развитие, се занимава с другите хора, той първо си дава всичката жизнена енергия на тези хора, с които се занимава, и второ, вижте си, ви казва, гледай го сега, вместо да се развива, да бъде добър, да бъде уникален, да се развива в кариерата, той се занимава с опити да очерни другите хора и да разруши дори това, което те правят. И вижте си, ли изпращат бумеранг, обратка изпращат също и наказания. И вкарват човека в програмата при възпитание. А на този човек, който си остане чист и поиска от висшите сили възмездие и ги помоли за справедливост, на него му дават всичко необходимо. И специално по начина, по който работим ние, враговете са най-добрите ни приятели, защото работят за нас и ни плащат с всичките си блага, права и способности, които имате. Сега да видим какви блага са ни подарили. Какво сме намазали ние от нашите врагове. С какво сме ги ошушкали. Какво ще дойде при нас като компенсация за понесените трудности, мъки и изпитания. Когато правим такива неща, много си обичам работата. Даже така хвъркат благата, че просто си няма на представа. Значи, взимаме им спокойствието, духовното израстване идва при нас, също така свободното време и материалното благополучие с хубавите моменти с приятели и забавленията, тъй като нашите врагове вместо да се забавляват и да се живеят живота, те си харчат парите за вредителстват на нас или да ни плюят и прочее. И ние им взимаме хобитата и екскурзиите и почивките. Също така им взимаме таланти. И тези таланти са такива духовни, учебни, знания, хобита, свобода, пътешествия в чужди земи. Също така отнемаме добрите приятели. Ние ще имаме добри приятели, ще бъдем уважавани в обществото, а те не. Също така ние ще бъдем известни и красиви, а те не. Ние ще имаме семейно щастие в къщи, разбирателство с половинката и с децата. Също така ще бъдем известни в работата си, ще ходим и на много такива културни места. Ще ходим на спа, успехи в спорта. Ще имаме красиво и хармонично тяло, на нас ще ни изчезнат вредните навици, вредното хранене, проблеми с килограмите, ще бъдем красиви, магнетични, хармонични, нашите врагове ще дебелеят, ще грознеят, ще се разболяват, успехи в спорта,
Ще имаме щастлива любов и щастливи партньорски взаимоотношения. Тук, между другото, много спорт. Или вашите деца може да спортуват. Особено футбол, баскетбол, нали, такива неща. Ще бъдем в хармония с цялата природа. Природата ще ни обича и няма да има катаклизми в нашия живот. Ако има ветрове, бури, наводнения, градушки, нашето имущество ще бъде непокътнато. Ще имаме меден месец и щастие, благополучие, богат партньор. Ще имаме щастлив и хармоничен дом и благополучие и изобилие в къщата. Домашните ни любимци ще растат, техните, нали, ще има проблеми с домашните любимци. Ще имаме уникални моменти с любимите си хора. Ще ходим на места, които преди не сме посещавали. Ще имаме високи финанси. Също така ще имаме закрилата на висшите сили. Ще имаме сватба. Щастлива. Ще имаме щастливи семейни отношения. Ще се разбираме с децата, с близките. За тези хора, които се занимават с земеделие, цветя и търговия, успешна търговия, готвене, за тези, които имат ресторант или професионално се занимават с това, успехи. Ще имаме много таланти, хобита, уникални моменти с приятели, къмпинги. Ще имаме зими, щастливи приятели, нали, верни приятели, верни партньорства, круизи, пътешествия. Ще имаме желание за спорт и добри резултати, за спорт, красиво и хармонично тяло. И ще имаме много свободно време да ходим и да се огаждаме и на море, на планина, и на спа, и навсякъде. И ще имаме много романтика и много щастие. Ще ни върви особено в любовта, в финансите и в разбирателството с близките. Така че благодарим на нашите врагове за всичко, което ни дадох. И също така ще бъдем известни, ще имаме много купони. Ще имаме мечтания дом за тези, които искат да имат дом. И отново щастливи партньорски взаимоотношения. Обичам си работата. Така, това беше от мен за сега и до нови срещи с добри новини. Чао, чао!